че в България има 583 хиляди пенсионери, които живеят с минимална пенсия от 145 лева. Дами и господа, представители, превъзходителства. 145 лева на месец. Това са 73 евро. Запишете си го някъде и си запишете отдолу на месец, не на ден, на месец. И предайте на вашите правителства, че в България повече от 500 милион души живеят така. И се заинтересувайте най-после от това как живее народа в България. Не дейте да идвате тук с надути бузи и да ни обяснявате как се прави демокрация от Брюксел. Елате да видите как живее българския народ. Елате да видите как живеят инвалиди, които не могат да си купят лекарства и не могат да си вземат асистент. Елате да видите как живеят 2,5 милиона пенсионери, които са работили цял живот за България. И тогава ни учете на демокрация. През всички тия 23 години вие, представителите на Европейския съюз, не казахте